Здравейте, приятели! Изберете една карта от 1 до 3. Тя ще отговори на въпроса ви. Как ще се развие новият ви бизнес? За всички, които избраха вариант, една карта метла. Това е карта на действие, конфликти и повторяеми процеси. Как ще се развие бизнесът? Началото няма да е спокойно, ще има напрежение, спорове или вътрешни колебания. Възможни са конфликти с партньори, клиенти или дори със самия себе си съмнения. Ще трябва да се изчистят грешки, стратегия, цени, екип. Повтарящи се ситуации ще учиш чрез практика, не от теория. Извод. Бизнесът има потенциал, но ще изисква дисциплина и корекции. Ако не се отказваш при първите трудности, може да стане стабилен. За всички, които избраха вариант 2, карта змия. Карта на сложност, скрити фактори, конкуренция и стратегия. Как ще се развие бизнесът? Ще има конкуренция или хора, които не са напълно искрени. Възможни са манипулации, скрити условия, неясни договорки. Бизнесът може да е печеливш, но не по-правия път изисква хитрост. Женска фигура или силна енергия може да играе ключова роля. Извод. Това е бизнес, който може да успее, но само ако си внимателен и стратегически мислещ. Не се доверявай лесно и проверявай всичко. За всички, които избраха вариант 3, карта градина. Карта на обществото, контакти, публичност и разрастване. Как ще се развие бизнесът? Много добър потенциал за развитие чрез хора, мрежи и реклама. Подходящ за социални, онлайн или публични дейности. Ще има клиенти, видимост и постепенно разширяване. Сътрудничество и събития ще играят голяма роля. Извод. Това е най-благоприятният вариант. Бизнесът може да се развие добре, особено ако се работи с общности и маркетинг.